Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Тека. Това е еднокоритна кухненска мивка от серията Тека Стил 1C. Мивката е за вграждане в плот. Предлага се в два варианта като покритие. Стандартния гладък инокс, който познаваме, и покритието микролен. В момента ви показваме покритието микролен, което е направено против пръстови отпечатъци и пръски от вода, или поне да спомага за по-лесно почистване на умивалника. Мивката е с външни габарити 46,5 на 48,5 см и с големина на корито 40 см на 39,5, 36 на 39,5. Сифона е подходящ за комбиниране с кухненска мелачка. Един изключително практичен, хубав модел. В цената и в комплекта са си включени сифон горна и долна част, валвида към преливника, щипки, уплътнение и не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията.